професиите на бъдещето. Професиите на бъдещето и как образованието може да гарантира реализацията на младите хора у нас. Тези важни теми обсъждат ученици, учители и професори на дискусия в Висшето училище по застраховане и финанси. Тя се провежда в рамките на образователната програма Небанковия финансов сектор, организирана от Комисията за финансов надзор, Фондацията на Азбуров и Министерството на образованието и науката. За поредна година партньор в програмата е и ВУЗФ. Освен добри практики, преподавателите и професорите очертават тенденциите, които се наблюдават през последните години на пазара на бизнеса и представят прогнозите си, кои ще бъдат най-търсените кадри през следващите години. Участниците в тази годишната образователна програма на КФН са 23-ма, 3-ма учители и 20 ученици от средните училища с икономически и финансов профил в страната. Една седмица те се запознават с капиталовия, застрахователния и пенсионно-осигурителния пазар, като всеки ден имат лекции по една от въпросните теми, а след това се запознават на място с бизнеса. Ще посетят Българската фондова борса, инвестиционен посредник, застрахователно и пенсионно-осигурително дружество. Образователната програма на КФН е единствената по рода си в страната и се организира вече 14 години, като осигурява отлична възможност за кариерно ориентиране на младите хора и повишаване на финансовата им грамотност, което КФН определя като свой стратегически приоритет. Висшето училище по застраховане и финанси пък е успешен пример за начина, по който се осъществява връзката между бизнеса и образованието. Освен иновативно и практическо обучение, ВУЗФ помага на младите кадри да се реализират по специалността си, като им намира стажове и ги среща с бизнеса още в хода на обучението им. Госпожо Смилкова, какво представлява програмата, която организирате съвместно с Комисията за финансов надзор? Те са една изключително активна комисия. Тя съществува повече от 14 години, съвместно с нас някъде около 6-7 години, заедно с Фондация Буров и Министерство на образованието. Винаги сме говорили, че бизнеса и образованието трябва да бъдат заедно, да вървят в една посока, и това се случва благодарение на Комисията за финансов контрол, специално в сектора на небанковата финансова сфера. Разказваме на най-добрите деца, които се подбират от Министерство на образованието, от София и над 20 други града. Най-добрите деца от гимназии, финансови, банкови, търговски и други. Теория и практика, как се получават нещата и в капиталовия пазар, и на застрахователния пазар, и на осигурителния пазар. Ние сме щастливи, че сме част от тази програма. Тук ви знаете, че сме един от университетите, което първо най-добрите преподаватели в сферата на застраховането и на осигуряването присъстват. Сме много радостни и щастливи, че те идват при нас и виждат къде могат да продължат в сферата, която са избрали. Обикновено тези деца продължават в нашия университет. Те имат поглед от много от институциите, свързани с небанковия финансова сфера, и на фондовата борса, и на различни застрахователни и пенсионни дружества. И за първи път показваме как трябва да се получи модела. Не само теория, не само в класните стаи, не само в университетите, но наистина един изключително добър проект за усъвместяване на практиката и теорията на истина. Това, за което говорим. 20 града са включени в тази програма. Това значи, че има голям интерес към нея. Да, изключително голям интерес. Трябва да се разшири тази програма и аз пак казвам, благодарение на Фондация Буров се случва и имаме такова желание и разчитаме много и на Министерство на образованието да ни подкрепят. Разбира се, ние имаме готовност, специално нашия университет, и да пътува до различни места на място да говори за финансовата грамотност, защото вие знаете, когато човек е информиран, той взима правилните решения. Не искаме това да говорим, само за 2 месеца ние успяхме в над 15 града. Над 50 презентации сме направили или 500 ученици са обучени, свързани с теми с финансовата грамотност. Това трябва да се разширява, това трябва да се увеличава и се надяваме, че от тук насетне ще покажем, че отново можем с Комисия финансов надзор и с Министерство на образованието да тръгнем и в тази посока, за да могат децата да получат наистина практични знания.
Финансовата грамотност е доста голям проблем, не само за учениците, а и за техните родители. Да не се стигне в един момент до там, че децата да учат родителите си. Но какво точно ги учите в сферата на финансовата грамотност? Те са на различни групи. Имаме и 4-ти клас, и 8-ми клас, и 12-ти клас. Подбрани са темите, имаме учебник, имаме учебна тетрадка. Влизаме с входящ тест, за да можем да преценим техните знания и тяхната грамотност. Излизаме с изходящ тест, за да можем да дадем резултатите, които са постигнали. Започваме от... Те са 14 презентации, всяка с 3 теми. Имаме и за личните финанси, имаме и за наистина небанковите услуги, имаме и за депозитни карти. Интересно тая тема, те са много подготвени, но има теми, по които наистина децата имат нужда да говорят. И най-интересното, че те проявяват невероятна заинтересованост и нашите преподаватели остават часове след лекциите, защото децата, когато им се поднесе информацията по правилния начин, когато им се разкаже свързано с нещата, които им се случват в ежедневието, когато им се разкаже как те могат да си правят личните бюджети, как могат да оптимизират разходи, как могат да осигурят оптимизацията на разходите в къщи, те наистина го правят след време. Много родители са доволни от това нещо, но трябва да се намери подхода, за да се случва и те да приемат тези знания със своите умения, със своя потенциал и със своя капацитет. И ние това сме се опитали да го направим. От какво най-много се интересуват учениците? Лични финанси. Защото много често те имат уникални идеи, казано, аз не знам как да си събера, говорим за много малките деца. Ние още от четвърти клас ги учим как могат да си спестяват пари, как да си правят техния бизнес, личен план, така че не винаги да искат парички от родителите си, как. Оказва се, че някои злободневни теми, че хладилника е най-енергоемък и какво трябва да се направи, за да се оптимизират разходите в къщи, до това какви са продуктите, финансовите продукти в банките и как те трябва да бъдат използвани, как да се четат договорите с банките, защото и на този курс сега, с който го правим с Комисия за финансов надзор с фондация Буров, е идеята да продължим темата за защита на потребителите. Това е една изключителна тема. Наскоро имаше една конференция, която се казваше, че ако не намерим подхода хората да бъдат подготвени и грамотни за това, което ползват и това, което потребяват, ще им бъде много трудно в бъдещето. И пак казвам, когато човек е запознат с всички тези изисквания, той много по-лесно и правилно взима необходимите за него решения. То е свързано с защита и на потребителите. Сега да минем към 12-ти клас. Има ли интерес сред учениците към финансовите професии? Да, има. Защото банките и финансовите институции се намират в един много тежък период. Започва финтех. И влизат големите играчи на пазара и се променя цялата философия на работните места. Аз съм казвала, че банките не са най-привлекателните за младите хора места, тъй като те имат, и не се притеснявам да го кажа, те имат проблеми с мотивирането и ангажирането на младите хора. Няма ги кариерните пътеки. А младите хора, за тях това е най-важното. Дори не заплащането толкова, колкото за това те да знаят какви са им техните кариерни хоризонти. И виждам, че банките започват да търсят форми, за да привлекат млади хора, за да могат да... Най-голямото търсене е за дигиталната трансформация, която се случва в банките. Това се харесва на младите хора и започва един отново голям интерес, специално за банките. За застрахователния сектор отново има интерес, защото има едно смяна на поколението. Нови тенденции, нови изисквания, на които не могат да отговорят предното поколение, и веднага ние излизаме с кадри, които отговарят на новите изисквания. Много интересно е, в университета започнаха вече съвместни програми и с застрахователни компании, и с банки, които те правят заданието за магистърската програма. Тоест, те знаят къде са техните проблемни зони, заедно сядат екипите, съответно компанията и нашия академичен екип, за да могат да обсъдят как тези пропуски да бъдат запълнени, така че веднага влизайки в редиците на компаниите, да започнат да работят. Тоест бизнеса във вашия случай работи директно с университета? Ако с нещо можем да се похвалим, това е, че ние нямаме проблем с бизнеса, проактивни сме.
Това трябва да кажа, но виждам, че и бизнеса вижда, че ще са, моят любим израз, ще се сварят под натиска на промените и започнаха да идват вече с готови заявки. С готови заявки и това е нашето ноу-хау. Да можем да произвеждаме, всяка година правим поне по една нова магистратура, която отговаря на необходимостите, на нуждите на пазара в този момент. Искам да ви кажа, че една година е изключително голям период. В тази една година се случват толкова много неща, че е неизбежно създаването на магистратури, които вече да отговорят на новите нужди. Споменахте финтек компаниите. Много от банките, които са по-консервативни, твърдят, че финтек компаниите обират падналите плодове, т.е. не ги приемат за сериозна конкуренция. Не бих казала, че е така. Големите компании, като HP, като Microsoft, Oracle и другите IT играчи, които могат да си позволят такъв ресурс, да вкарат достатъчно средства, са вече големи играчи. Още повече, без да влизам в детайли, на тях им е по-лесно, тъй като не спазват всичките регулации, които са необходими за банките. И много сериозно си навлизат на пазара. И другото, което искам да кажа, че най-големия конкурент на банките за теглене на кадри, това са телекомите. Защото те могат да си позволят по-високо заплащане и имат такава традиция и култура за кариерни пътеки. Много добре ги обучават. Вътре има много тренинг курсове и забелязваме една тенденция за хора, които се прехвърлят директно в телекомите. И това е най-големият конкурент на банките за кадрите. Това са телекомите. Добре, благодаря ви.